Мръх излиза на сцената и вдига ръка. Поздрав за братята в тази хладна нощта. Ики бомбето от Бацала не тук на пост на махалата. Той е най-важният гост. Давид пристига и веднага го намира. Една линия от Ики той се избира. Всичко е точно и всичко е по план. Най-силната банда в целия район. Братя по кръв и братя по съдба. Тук в махалата не познаваме страха. Машини работят и музика е чи. Радост голяма в нашите очи. Братя по кръв и братя по съдба. Живота е кратък и това не е шега. Хайник е селе и купона гори. Заедно сме силни до ранни зори. Иван се появява със здравата машина. Жево се пуска и става лавина. Удрят се в земята и земята трепери. Всеки от нас своя ритъм намери. Ремзи Бербера с ножица в ръка. Постригва на вередия по своята мода. Стилът е железен и видът е нов. Всеки е готов за нощен лов. Братя по кръв и братя по съдба. Тук в махалата не познаваме страха. Машини работят и музика е чи. Радост голяма в нашите очи. Братя по кръв и братя по съдба. Живота е кратък и това не е шега. Хайник е селе и купона гори. Заедно сме силни до ранни зори. Картите сваля, късмета днес него силно го гали. Джими рибаря носи пресен улов. Вас се пристига за жест благороден. Кашон Хайник е на рамото носи той. Купона продължава без никакъв застой. Всички сме заедно и вдигаме на здравица. Живота ни е песен и вечна забава. Братя по кръв и братя по съдба. Тук в махалата не познаваме страха. Машини работят и музика е чи. Радост голяма в нашите очи. Братя по кръв и братя по съдба.